Здравейте! Казвам се Ванес Славчева. Съосновател съм на Промяната плюс 50. Запознайте се и с моята колежка. Аз съм Иваничка, другия член на нашия екип, който е много скромен, но се надяваме да бъдем много ефективни. Съвсем накратко бих искала да кажа каква е нашата цел с участието ни в програмата на Junior Achievement. Ние сме обединени от идеята да предизвикаме малко шум на пазара на труда и бихме желали да дадем гласност на един проблем, който в момента е феноменален за целия Европейски съюз, а именно безработицата сред възрастните хора, по-конкретно хората над 50 годишна възраст, като млади хора, които така тепърва им предстои да бъдат на пазара на труда. Знаем колко трудно е намирането на работа, а сега си представете колко още по-сложно става, когато си на 50 години и така да се каже, вече владееш някоя професия, която почти е на изчезване. Именно заради това ние се стремим да подкрепим тези хора в техния процес на търсене на работа. Вярваме в техния потенциал, вярваме, че те имат какво още да покажат. И именно за това създаваме и нашия проект Промяна 50+.